За тебе, бейби, може, а иде доле, Боже, воу, може, що беше мое се ми взема, но за тебе, бейби. Бе, какво правиш да ти знам? Какво правите? Ела, бе, то в уста да те имам, ела. Какво правите, бе? Те псуваш, бе? Не, приятел ми го псувам. Какво правите? Пепче, на колко годинки си, аз съм много хубав, много красив. Ела, бе. Ела, бе. Абе, ела, си да те видят, брат, да ти дайме бугарки, да ти дайме. Ела, брат. Ела, да ти дайме бугарки, да ти дайме. Ела, ма, знаеш колко е баба. Много убай, другар имам, ама мене ме баба. Не ги давам на женски. Не толкова ще е приятел. Много сме хубави, всичките сме хубави. Ама ова не. И Ювал е хубав, ела. Не, И ова ова не, е хубав, спреме. ела и ти, бабо. Не, спреме. Всичките приятели сме хубави. Ама Джейка не... Тарикати сме. Не, Сега спреме. какво Вие правим? сте много, Много бе. сте, бе. Така е, Много така сме, е. ако влезеш в ова стая, направо ще излизаш така. Там, та-да-дам, та-да-дам, та-да-дам. Плеши, като ти го направиме дупа. Плеши. Може, бе, кой плеши, може. Как сте вие? Добре сме, откъде сте вие? От Галиче. Театриче, това е едно врачанско село. Ево позади на тишина, ако кажам само некој убав збор, само правите вооо. Ајде, вие ми сте онат црнци. На колко години сте? Аз съм на 19. Аз съм на 23. А Ама как- ние говорихме с теб миналата седмица. Аз не помня много, с много момички говорам, аз съм човека на боса, точка във въпроса. Боже ми, Чакай, как се казвате? Аз съм Алиша. Касандра. Как се казваш? Касандра.